Без особена шумотевица, вече повече от месец Жан-Клод Ван Дам е в София. Иван Черкезов и операторът Владислав Георгиев успяха да проникнат за стените на филмовото студио, където снима холивудската звезда. По нищо не личи, че небето над София е същото, както това в Ню Орлеанс, да речем. Тишината и спокойствието са само привидни. Актьорите и снимачния екип са се оттеглили да почиват. Точно преди броени минути тук Антони Уол оцеля след зловещата престрелка. В продължение на 6 седмици Жан-Клод Ван Дам снима класическата история за сблъсъка на американски служител на закона с подземния свят. Актьорът се превъплъщава в образа на старши полицейски служител от отдела за борба с наркотици в Ню Орлеанс. Неговият партньор и най-добър приятел се оказва замесен в незаконни сделки, съпругата му го напуска, а самия той попада в плен на наркотиците. В крайна сметка, Антони намира своето аз и преосмисля живота си напълно. Филмът носи работно заглавие "До смърт". Режисьор на лентата е Сем Филоус, а в различни епизоди участват и български актьори. Концертът на Дженифър